страна протестира срещу несъгласието си за управлението. Близо 20 дни цялата страна изразява своето несъгласие с това, че ни обират постоянно, надписвайки ни сметките. 21 дни приблизително искаме да кажем, че това управление трябва да бъде сменено. Ние, гражданите, искаме да участваме пряко в управлението на държавата, да бъдем колектив, който пряко да упражнява демокрацията си, да се чувстваме българи, да се чувстваме свободни. Ние не сме политици, но правим политика. Ние сме граждани, обединени от недоволството си към това, което се случва в държавата. Ние не сме искали оставки. Искаме всички онези институции, които в момента все още работят, да се свършат работата до край. Искаме всички граждани свободно да участват в изборите, да няма само партийни принадлежности. Защото ние, българите, намразихме партиите. Намразихме ги, защото те не изпълняват нашите искания. Защото тези партии постоянно ни ограбват, без да ни питат. Правят всичко възможно ние да се чувстваме емигранти в тази държава. Правят всичко възможно те да потъпкат нашите искания. И нас ни искат само на 4 години един път да упражняваме своя вод, да сменим едни, втори и трети прибоядисани. Парламентът е заприличал на родопско одяло. Това трябва да спре. Всеки един, който взима решение за управлението на държавата, трябва да носи персонална отговорност, защото колективната отговорност не е отговорност. Всяка една партия казва: ние поемаме политическата отговорност. Да, с това поемане на политическа отговорност народът стана гладен, стана беден. Народът все повече не може да си плаща за лекарства, за хляб, за дрехи, за обувки. Не е в състояние да издържа децата си. Направихме повечето млади хора емигранти, защото ни позволихме тези млади хора да се развиват в държавата ни. Имаме над 1 милион емигранти зад граница. Тези хора не са учили зад граница, защото живота е хубав в България. Просто са принудени да отидат там. Всеки един, който желае да се изкаже, разполага с 3 минути, за да се даде възможност на повече хора. Шествието ще започне около 12 часа с маршрут площад Тройката, през Ивия на гарата по площад Булаир, с поднасяне на цветя пред паметниците на Христо Ботев, Васил Левски и всички останали будители, борили се за свободата на България. Моля за мирно шествие, защото трябва да покажем, че с мирни протести можем да променим цялата държава. През цялата седмица бяхме малко на протестите. Това е така, но днеска сме много. Утре ще бъдем още повече. Други ден още повече. И така, до победата!